Здравейте! Има ли бас в България или няма? И кълве ли той зимата или не кълве? Ти как мислиш, дали не кълве? Аз мисля вече, че кълве и добре, че има зимата. Бас, иначе ще умре. Аз си мисля, че с баса не кълве зимата, тоя лятна риба. Изобщо не мога да ме убедиш, че кълве, ама разбираш. Ти мога да не те убедя. Края обаче на лятото с баса спира. Какво щеш да ми говориш? Спира, брат! Край, няма. Край, няма бас. Това е зимата, бас, баса не кълве. Здравейте, пичове! Днес няма да говорим за костури, няма да говорим за щуки или пастърви, а ще говорим за българския бас. Ето това нещо. Това тема тъпува в българските водоеми, но съществува тук, може би от 8, 9, 10 години, не знам точно от кога. Аз го открих преди може би 2 години и половина. Ако харесвате видеята ми, може да ударите един лайк от самото начало и да се абонирате. Има слухове, че са пренесени от Италия в чашка кафе 7-8 бройки, оттам идва популацията в България, което звучи нелепо, но има и други слухове и легенди, как точно е бил пренесен и внесен в нас тази страхотна атрактивна риба. Ето какво представлява тази риба и съм успял да заснема. Ето ги зъбите на баса, едно към едно, като тези на костура. Дребни и хиляди, с които задържат плячката. Огромна уста, която мели абсолютно всичко, което погълна. И което може да влезе в тази уста, влиза вътре. Независимо жаба, плъх, костенурка, риби, други басове. Всичко, което може да погълне, баса го поглъща. Уникална риба просто. Една от любимите ми риби е, защото освен че се бори зверски, освен че скача атрактивно и ударите са наистина брутални, самата риба е активна и зима. Първи път чух за тази риба преди 4-5 години в една статия в Big Fish. Тогава статията е на Димитър Граховски. Сигурно хората, които са пренесли баса и не са искали да се разбере, са искали да пратят терминатор назад във времето, който да унищожи Димитър Граховски за това, че е издал, че тази риба съществува в някои от българските водоеми. Първата си риба хванах преди 2 години и нещо. От тогава се вманиачих по тази риба и 90% от риболовите ми миналото лято бяха специално за бас, както миналото, така и по-миналото лято бяха в разучаването на баса, на големустия костур. Рибата е разпространена по целия свят, както и в редица европейски държави, близки до нашата и граничещи с нашата. Може би ние сме едни от последните, които са внесли тази риба. Наистина много атрактивна спортна риба, с хъс, свирепо. Представете си как топка за боулинг взима при мамката ви и скача като пастърва. Наистина неописуемо преживяване. Ще ви покажа някои от видеята, които съм успял да заснема с този свиреп хищник. В щатите правят милионен бизнес от тази риба. Има състезания, които са просто съзрели. Наградните фондове са по $1 000 000, оборудват се лодки, въобще има колежи да се обучават хора как да ловят бас. Представете си, следвате висше образование, басология и ловите бас. Нещо такова се получава в щатите за тях, това е религия. Може би е по-разпространено от бълглавия морел. Рибите са изключително умни, особено големите екземпляри. Доста са хитри, гледал съм си бас в аквариум около година. Изключително свирепа риба. Хищник е, да.
пускам по 4-5 щипока или кубинки за всички риби в аквариума, които всички са хищни. Може, рибите въобще не се дореждат, той ги смуква като прахосмукачка. Много е бърз и пъргав. Нещо подобно е на нашия костур, който всъщност не е наш, ми пак е внесен, така че е привнесен вид, а днес всички го обожават и е любима риба за ловене, както и за ловене, така и за кулинарият. Доста си обичате да си похапвате филе от костурчи. Много са любопитни. Ето, в следващото видео ще видите как докато снимам баса отдолу под водата, изведнъж се появи още един бас, който се все едно се опитваше да го спаси или виждаше, че имаше нещо нередно с приятеля му и се спуска към него. Виждате как се спуска към него, опитва се по някакъв начин да комуникира. След малко идва още един. Говорим за наистина големи риби от сорта на нещо на 40-50 см, които се опитват, любопитват какво се случва с хванатото им приятелче. Видимо ме виждат и мене, защото съм нагазил във водата на 2-3 метра от тях, но въпреки това се приближават да видят какво става с приятелчите им. Имат нещо сходно с цихлидите, просто се вижда в очите им как разсъждават, а не са просто праисторически хищници, като щуката, например. Рибите, които видяхте във видеото, за съжаление, са от гьол, който вече пресъхна, пресушиха го, бутнаха му стената. Там бяха най-големите риби, така че въпроси от рода на къде е това, са излишни. Просто гьола го няма. Скоро ще направя филм с рибовните си приключения от този пресъхнал гьол. Може би доста от вас са противници и се питат дали този вид ще навреди на рибите и след като е хищник, дали няма да изместни някои видове. Това не мога да кажа със сигурност, но поне на този гьол, който имаше риби от 10 години, имаше огромно количество щуки, такова количество щуки, които аз не съм хващал на нито един друг гьол. Имало е случай за половин час, 40 минути да хвана 4 щуки. Това е за 30 минути, хващал съм и доста едри щуки. Гъмжеше от каракуда, малки слънчевки, имаше сумета, костури, въобще доста, доста голямо видово разнообразие и от всичко имаше по много. Поне там не беше повлиял, или ако е повлиял благоприятно, нали? Шегувам се това в кръга на шегата, но имаше доста добро количество риби. За или против баса сте? Пишете долу в коментарите. Ако имате още някакви други допълнителни въпроси относно рибата, пишете ги долу в коментарите. Във Facebook има група, която е специално за баса, или по-точно за баса в България. Отдолу в описанието съм оставил линк. Доскоро групата беше тайна, но вече всички може да се присъедините. Цъкнете на линка, ще ви одобря. Ударете по един лайк. Абонирайте се, а вие, които вече сте се абонирали, дръннете към банката, така че да не изпуснете следващото видео. Ще бъде за изгубения рай, или по-точно какво представляваше гьола, от който е тръгнал баса в България. Това беше всичко за сега. Stay for more! И не забравяйте, не изяждайте мечтите си! Басът е толкова велика риба, че дори е възпят в някои български песни. Например, възпят е от рапърът Криско, който го е възпял в песента си с Биби Юнг. Бас, мечо, бас, само да го барате, ще ви черпим с пари, ама от старите. Не мога да ви пусна оригинала, за да не ме съдят за авторски права, но нещо такова. Може би го изпях и по-добре от него. Обаче, съм сигурен, че той го е взел от оригинала, който е на оркестър Империя. Мазен циганин, който пее бас, мечо, бас. Естествено, имайки учек бас, мечо, бас, може да се поровете в интернет и да го видите.